Председател, уважаеми колеги, уважаеми господин заместник-министър и господин вицеадмирал! До този момент се чуха и доста конструктивни изказвания, но преобладаваха и популистическите изказвания. Искам да дам едно разяснение, че Народното събрание с основание се занимава с този въпрос, защото съгласно Закона за отбраната проекти над 100 милиона долара, 100 милиона лева трябва да ги утвърди Народното събрание. Без санкция на Народното събрание няма как да бъде решен този въпрос. Второто, искам да кажа няколко думи като пилот. И то от опита си като командващ ВВС. От 2005 година станах командващ, от моя предшественик тръгна този процес за нови многоцелеви изтребители. Трябва да ви кажа, че почти бяхме хана да достигнем избора. Представяха се същите типови самолети, но в последния момент се беше заявено няма пари и проектите отпадаха. Но искам да ви открия една подробност. Всеки следващ нов път цените на самолетите бяха много по-високи. Това означава, че сега, ако този проект не се случи сега, България след това ще трябва да плаща много повече пари. Така че това трябва да го имате на предвид. Следващото нещо, което искам да ви кажа, че тук някои хора казаха, вижте колко е опасно самолета може да носи атомно оръжие. Аз да запитам с един риторичен въпрос, кой от новите самолети многоцелеви не носи атомно оръжие? Може да носи, но дали ще го носи, ще го използва, това е друг въпрос. Вие знаете, че България не е атомна държава и на практика до този момент не е имало атомно оръжие в България. Но, уважаеми колеги, които задават тези въпроси, трябва да знаят, че и в предишните години българската армия имаше самолети, които можеха да носят такова оръжие, и пилотите от българските ВВС се тренираха. Така че нищо ново под слънцето няма. И това, което се казва, че този самолет не е многоцелевият самолет, защото няма определени типови въоръжения, не е истина, защото самия самолет, самата платформа има абсолютно всички системи, които позволяват да изпълнява пълния обхват на бойни мисии, за които е предназначен самолета. Това, че няма високоточни оръжия на първи етап на закупуване, уважаеми колеги, задайте си въпрос. Ами, ако бъде закупено това високоточно оръжие сега, гаранционните му срокове отминават. Докато дойде периода да дойде самолета, гаранцията ще бъде изтекла. Защо трябва да се купува още сега? Така че и в бъдеще, когато ще се закупуват и втория транш самолети, 8 самолета, за да бъде изпълнено това, което е предначертано като необходимата бройка самолети за военно-въздушните сили, тези всички неща ще се предвидят и във втория пакет на практика. Другото, което искам да разясня пред вас, че едва ли не 8 самолета няма да решат проблемите на България. Разбира се, айде 8, след това живот и здраве още 8-16 самолета, но имайте на предвид, че този самолет е напълно съвместим с всички други самолети в НАТО. Има една, по-простичко ще го кажа, по-обикновено, една радиолиния Link 16, с която са спрегнати и бъдещите наши самолети ще имат възможност да бъдат управлявани от АЛАКС, не само от наземни командни пунктове, а от въздушен командни пункт и да получават така информация от други натовски самолети. Така че това, което е на въоръжение в нашите съседи, включвайки Гърция, Турция, Румъния, по-близките съседи също така и Полша, те я разполагат с F-16, както и Италия има F-16, така че тази система ще работи в пълен обхват на всички направления, където е необходимо да действат тези изтребители. И завършвайки моето слово, ще кажа следното нещо и апел към вас. На практика не трябва да бъдем само консуматор на сигурност, а трябва да генерираме сигурност. Закупувайки тези нови многоцелеви изтребители, ние ще станем генератор на сигурност и авторитета на Република България, авторитета на Българската армия и авторитета на военно-въздушните сили ще бъде многократно по-голям. Благодаря за вниманието.
Благодаря, уважаеми генерал Симеонов. Реплики? Реплика ли, господин